ти каза 30 години опит, но се хващам за думите ти, които каза преди малко, че всеки може да стане журналист и тази история, която разказа наистина, тя звучи абсурдно, но за съжаление четем по сайтове, вестници и навсякъде. Но щом има такива новини, които се пишат и продължават да се пишат, това означава, че има хора, които ги четат. Да. Неистината се оказва много по-интересна от истината. Хората предпочитат да се забавляват с неистини, отколкото да четат истини. Когато се съобщи новина, ти в твоето предаване, или където и да е, или във вестниците, или в телевизиите, се съобщава за деца, които са спечелили златни медали по математика. Да, но тази новина не трупа рейтинг. Да, и тя е последна. Тя е най-накрая в емисиите. Тя е някъде смърцафръцана в дъното. Но когато е убита една мутра, това е централна новина. Или когато, да речем, е направен някакъв политически гаф или пиар, или каквото и да е, това е централно място заема. Но това, което е добра новина, това, което е постижение, това, с което би трябвало да се гордеем, е спряно в ъгъла. Ето, това е моята болка. И за това, бързам да кажа, защото винаги в телевизията казват, няма време, няма време. И аз бързам да кажа, че този вестник, който ще правим, който ще се казва Филтър и ще стартира на 4 февруари, ще държи на качествената журналистика. Там няма копипейс. Там няма сваляне от социални мрежи и директно слагане във вестника. Ще правим интервюта. Тоест, ние вече ги правим, защото подготвяме първия брой. И той е, така мога да кажа, готов и има страхотни материали. Няма да правя реклама, но просто само казвам. Имаме задълбочени анализи. Искаме да се върнем към онази качествена журналистика, която има стойност. Това е целта на вестника. Вие сте против въвеждането на зелен сертификат в университета. Как тогава според вас ще се спазват мерките, за да няма болни сред вашите колеги? Защото, нали, извинявам се много за това, което ще кажа, но типично по-български много често ние просто казваме, не съм болен, няма да отида да се изследвам, това, че съм кихнал два пъти не означава, че съм болен и продължаваме да се движим сред хората, а в същото време се оказва, че сме болни. Как ще се осъществи контрола на студентите, които влизат в университета, дали са болни или не? Как, имате ли някакво предложение? Въпросът е там, че дори притежателите на зелен сертификат не са съвсем безопасни, както се твърди. Ние това сме го посочили между другото в нашата петиция, защото вече неколкократно медицината доказа, че вакцинираният човек може да предава заразата и сам повторно може да се разболее. Тоест колегите, които са имунизирани и по този начин притежават сертификат, те са точно толкова опасни за другите, колкото са и невакцинираните, респективно тези, които нямат сертификат. Другия начин за здобиване с такъв е тестването. Но представете си, аз си правя тест в събота, за да отида в понеделник на лекции и в събота теста ми е отрицателен. Как някой ще ми гарантира, че от събота до понеделник аз няма да се разболея и аз ще отида в понеделник с отрицателен тест, но е напълно възможно да съм болна, или пък дори да предположим, че в самия понеделник си направя тест, примерно в 8 часа сутринта, този тест ще отчете моето моментно състояние. Тоест, той на момента ще отчете дали аз съм болна. Но каква е гаранцията, че аз след 30 минути няма да вляза в сградата и няма да се разболея? Тоест, ние доказваме безсмислието на зеления сертификат, защото той не прави неговия притежател безсмъртен или не го предпазва от каквото и да било. Така че колкото сме опасни ние без сертификата и без ваксините, толкова са опасни и другите, които са имунизирани, които притежават сертификат. То там е големия абсурд, че зеления сертификат е абсолютно безмислен. Той противоречи на медицинската и въобще на всякаква логика. При последното си гостуване при нас професор Сербезова все още беше на вашето място и тогава основната ни тема беше за дискриминацията на фармацевтите и за всички писма, които сте изпратили до президента, включая и за срещата с президента по тези въпроси. Има ли развитие този казус? Всъщност срещата с
президента беше крайният етап. Преди срещата с президента, Българския фармацевтичен съюз от години наред изпраща писма, сигнали до различни институции с молба фармацевтите да бъде оценен техният труд и да бъдат признати наравно с останалите медицински специалисти, тъй като фармацевтите са медицински специалисти. И тъй като в крайна сметка не се получи нищо от усилията на фармацевтичния съюз, се стигна и до срещата с президента, където бяха засегнати доста така сериозни въпроси. Тогава едно от основните искания на фармацевтите беше да се подпише един меморандум с здравната каса, който в крайна сметка е подписан, този меморандум. Част от него даже е изпълнена. Това е промяна в заплащането на таксата обслужване за лекарствените продукти, които са 100% платени от здравната каса, тъй като години наред заплащането беше 2 лева, без значение продукта дали струва примерно 20 лева или 800 лева или 1000 лева. В момента заплащането е 4 лева. Има още 3 точки, които са в процес на изпълнение. Често чуваме в ежедневието си, а не те днешните млади хора за нищо не стават, няма да им се доверим. Ами защото с годините го има несъмнено това схващане, че малко се омаловажава по-младите из възрастта, дори и аз съм го правила, нали, към, примерно, как съм 28 към 18 годишните. Но със сигурност поколението ни има своите негативи, но може би наблягаме прекалено много на тях. Има изключително стойностни и интересни хора, които всъщност са доста амбициозни и мотивирани и започват своето професионално търсене дори и по-рано от това да завършат университета. А какво те вдъхновява теб и младите хора днес? Ами мен основно ме вдъхновяват самите хора, тяхните взаимодействия, техния личен свят, техните личности и това, което ни отличава един от друг. Всъщност така избирам хората около себе си, това, което е специфично за тях, е всъщност нещо, което най-много обичам. Другите хора, мисля, че не мога да кажа, нали, всеки си има различно нещо го вдъхновява, но може би общото между всички е тази обич и близост, която има между хората. Тя е изключително вдъхновяваща. Окей, администрацията не налага тези забрани, но всъщност каква е гаранцията, че утре няма да са техните деца, техните родители, дори те самите на пътя? Няма гаранции. Има такива примери, когато включително и депутати загиват при катастрофи. Идеята е, че през последните 10-15 години ние имахме едно неглижиране на проблема. Защото ти, за да направиш някакви реформи, ти трябва да вкараш правила, които не са удобни на част от на нарушителите. Не са удобни на автошколите, които, примерно, бълват недобре обучени млади шофьори. Да, ви пример с младите шофьори, това е много показателен пример. В България кормуването на тези младежи, които се явяват за шофьорски курс, те трябва да изкарат 31 часа кормуване. Само че понеже голяма част от този бранш, този сектор на автошколите е в сивия сектор, не се плащат осигуровки, няма трудови договори, те прибират таксата на курсистите, но дават и ни 10, 12 до 15 часа. Всъщност те крадат от обучението. Те не ги качват. То е наполовината, както точно го слушам. Точно така, да. И имаме едни млади хора, които са взели книжки, но те не са се качвали на магистрала, не са шофирали вечер, не са шофирали задръствания. И те, разбира се, първите 2-3-5 месеца стават жертва на инциденти, защото те не са обучени. И когато държавата, примерно преди 2 години, се опита да реформира тази порочна схема, излезаха 100 учебни автомобила,
от 3000, отидаха на жълтите павета, носиха и ковчези и бяха против добре примислени реформи, които да реформират този сив сектор. Крайна сметка администрацията се огъна и не бяха приети правила, които да бъдат в полза на обучението, в полза на всички. Ето давам ви един пример, който е нагледен как, когато имаме слаба държава, когато имаме нерешителни министри, нямаме реформи. И то затова има и толкова пътно-транспортни происшествия. Да, друг пример, примерно всички сме ходили в Гърция, ходили сме в Западна Европа, там скоростта се контролира с технически средства, с камери. Един проблем, който аз няма да спра да повтарям, нали, това е липсата на контрол. Значи, не може ти магистрала Тракия, София до Бургас, 360 км, да имаш на 3-4 места камери. Всички шофьори ги знаят къде са тези камери. Те намаляват там. Да. Ако, не дай си Боже, през лятото изкарат 2-3 патрулни коли, които също стоят евентуално засичане, това е нещо инцидентно. Но ние говорим, че имаме камерите на тол системата, имаме камерите на АПИ, имаме камерите на общините. Всичко това може да се обедини в една информационна система и в резултат на което да не се кара с 200 на магистралата, да се кара с една нормална скорост от 130-140. Ние сме група от хора, която вижда много голям дисбаланс в нашата страна. Да. Това са думи, които прочетох на вашия сайт. Не смятате ли обаче, че това малко е като Дон Кихот да се борите с вятърните мелници? До известна степен да. Но от друга гледна точка, този дисбаланс го има навсякъде. И той е много сериозен и много подчертан. Ето, ако го нямаше дисбаланса, нямаше да е интересен живота, може би. Не до толкова подчертана степен. Това, което ме и прави впечатление в България, тук да вметна, че аз живях 11 години в Щатите. И един прекрасен ден, преди полета ми, реших да остана в България. Едно абсолютно емоционално решение, разбира се. Когато това, което виждам в България, че хората са просто по-добри, не са толкова изкуствени, колкото биха били в Щатите. И това ми направи впечатление, че трябва да се направи нещо, което да свържи добротата на тези хора с хората, които имат нужда. А и от двете има страшно много. Ти казваш, че българите сме добри. Това много малко хора го казват. Защо? Какви са хората в Щатите? Ти, доколкото разбрах, твърде рано си заминал, учил си там, живял си доста години. Защо се върна? Каза, напълно емоционално си решил да останеш, но според мен има и друга причина. Ами всъщност, когато полета ми беше в 6 сутринта, аз прекарах цялата вечер от тези полети. Всъщност, дойдох да кумувам на мой приятел. В един момент се озовах на маса с 20 човек, които почти не познавах. И видях едно много по-топло, много по-готино отношение. Нещо, което в щатите не съм го виждал. Американците, те са деца на капитализма. И реално погледнато, те са научени да бъдат изкуствени. Да имат едно лице за това, което са. Докато в България не е точно така. България, дори с лошо, хората са по-искрени. Този наш страх, който ние имахме и за който вие говорихте в началото, успяхме ли да го предадем и на децата си? За щастие, децата имат друго мислене, друго възприемане. Надявам се, страха да не сме им предали. Но много се промени техния начин на живот. Обездвижване, затваряне, ограничаване на контактите, онлайн обучение. Те повече общуват с тези смарт-устройства, отколкото със своите приятелчета, със своите връзници. Не могат така да спортуват активно, понеже голяма част от тия спортни занимания, клубове се затвориха. Силно се надявам от пролетта да има възстановяване на тези дейности и да могат много по-свободно да общуват.
Първата вълна на COVID за наша радост не засегна така децата ни. Защо обаче сега последният вариант Омикрон така силно и масирано се отрази върху здравето на децата ни? Да, първата вълна наистина беше повече насочена към старото възрастно население над 50 години. Вирусът е такъв. Значи той мина през старите, мина през възрастните, мина през по-младите. Той си търси подходящото поле за поразяване. Таргетния в момента, таргетната възраст, деца и млади хора. При Делта беше по-голямо засягането, при Делта щама беше по-голямо засягането, просто защото голяма част от възрастните преболедуваха или се имунизираха. И те станаха по-неподатливи, затова засегна децата. Търсят ли ви все повече семейни двойки с проблеми, които досега са били различни? Различни в смисъл? Пандемията отвори ли някакви други полета на проблеми между двойките? Най-вече в контекста на емоционалните предизвикателства, които срещат, защото пандемията отпуши ново ниво на тревожност и нива на тревожност, които аз лично не помня. Чувам го и от страна на колеги. Никога аз лично не съм се изправил срещу толкова много безпокойство, тревожност и така нататък. И това се отразява също и върху децата. И като че ли идват родители и казват, имаме проблеми с нашия тинейджер, защото в един момент се оказва затворен за четири стени. И то не знае как да се справи с тия емоции, паника, атаки и така. А ние родителите пък знаем ли как да се справим? Не знаем. Това са напълно различни условия, които трябва да се вземат предвид. Така че от една страна фокуса на голяма част от семействата се измества към децата, което е нормално, логично и е чудесно. Помагаме в крайна сметка на децата и тинейджерите да решат техните проблеми. Често обаче това става за сметка на взаимоотношенията между партньорите. И аз това, което подозирам е, че вероятно ще мине малко време преди да се получат проблеми при самите родители, защото нормално реагираме в стресови ситуации, но забравяме да се обърнем време на самите нас. И това е, което ние алармираме през цялото време. Двойките да се обърнат повече време, да поставят на фокус връзката си, да не забравят, да се смеят заедно, да прекарат време заедно, да намерят нещо стойностно, което да правят и да излязат извън контекста на цялото семейство. Може би да го проведат разговори двамата, които са отлагали във времето. Или да си припомнят хубави преживявания, които са имали в миналото, но да поставят по някакъв начин връзката си на фокус. И причина за това обезверяване на хората да даряват донор органите на близките си и факта, че в България няма все още така стратегия и информирана кампания, какво всъщност се случва? По-скоро според мен проблема е в организацията, че липсват целенасочени кампании, които да се случват постоянно през годината, не само веднъж през октомври месец, когато е деня на донорството, Европейския ден на донорството. Това ще продължи да е така. Наскоро приказвах пред студенти от Медицинския университет във Варна, които бяха направили своя мини информационна кампания, която включваше спиране на хора на улицата или да кажем в мола и така сървей за тяхното мнение относно донорство. И те ми казаха, че като основен проблем и неразбиране е разликата между кома и мозъчна смърт. Така че според мен е нужно тези работи да бъдат обяснявани постоянно на обществото, защото разликата е, както се казва, от земята до небето. Едното е потвърдена биологична смърт,
мозъчната смърт е биологична смърт, докато комата въобще не е смърт. Това е човек в безсъзнание, който може би бива поддържан отново от машини, но човек, чийто мозък е жив и чийто органи функционират.